А сега ви представяме Ирен Димитрова и нейния скетч "Данчето Римата". Следващия, моля. Добре дошла, моме. Я кажи как се казваш и какво можеш да правиш за Коледа. И аз съм Данчето, гордостта от долно Наня. И за ними съм царица, нема кой да ме надване. Ша пея, ша редя, ша връзам с мирак. Щом шеф си ми ти, нема шанс да не сме окрак. Ага, и с какво можеш да помогнеш? Можеш ли да сглобяваш играчките за децата? Мани шефе, и аз съм в той велика. Дай ми чука, дай ми триона и ще ти покажа трика. Кукли, мечки, влакчета и топки, всичко ще сглобя, дори и да е на хлопки. Добре, с опаковането как си? Можеш ли бързо да опаковаш и то хубаво? Шефе, опаковам кът вихрушка, кът истински боец и подарък ще стане кът картинка от певец. Хартии, панделки безброй се ми връзват, като ме ги видят хората, аплодисменти ще ми пръскат. Добре, я да видим как ще опаковаш тази кутия. Глей сега, шефе, той е стил от нов вид и като ме видиш пак, ще се чудиш без спир. Свързана панделка и хартийна топка, ще блестя като диамант, без нужда от копка. Данче, има ли нещо, което правиш без творчество? Тук се търсят умения. Глей сега, шефе, аз съм дарба, рими, песни и мирак. Като влезем в работилницата, штрак, всичко става е така на крак. Ще връзвам, ще украсявам кът звезда и ще гледат сите мене, дори и ти, шефе, с мечта. Какви празници ни чакат. С такива помощници Коледа ще стане римувана и наполовина опакована.